убия. Аз затова не искам да правим и проблеми, защото ще ги хвана, ще ги изтрепят всички, ще вляво в затвора човек. Аз знам какво ще стане. Аз знам какво ще стане, брат. Айде идвам в слънчевата да видим къде си Боклук умрял, майка ти дай ба, ще ми деш кура, ще ти дам аз. Маме ти дай ба, сега идвам аз от слънчевата. И вършиш работа, ти се купи пати занимаваш. Да се събираш там, да се опреш, да отиваш с децата, да се занимаваш. Не, просто ти ще има бой. Това е истината. Ще режеш моя хуй, ще ти го подам. Айде, почнаха буклуците. Сега стига толкова си цяло такова. Няма да ви такова. Махай го. Махай. Айде, нали филм ще гледаш? Махай вече това. Цяла ден и цяла нощ. Махай го. Ама не ми викаме Йорданки, че ще полудявам вече от тия буклуци, ма. Като полудяваш, то не си да ги намериш и ми викаш тук като... Точно те, утре почвам да ги търся аз. Утре. Още там вече заминаваш. Нима как, че знам къде живеят. Оне го знам къде живееш, ще отиде, ще вляза вътре, ще разбие всичките вътре. Майка му, баща му ще ги населят всички вътре до един. Хората ходят на работа, ти цяла ден седиш на тикток. Ми пукама. Надявай се, че ще дойдете и накрая ще шамаросат. Спри се малко. Айде малко. Да ще мога да масат малко тебе. Ще фърлим тенджерите, ще за мен. Колко ще те фърлиш да гледат хората? А дека ме гледат, виж как се... Боклук долен помях убит. Помияр си ти. Спри се с тия пустиняци долни пропаднали, бе. Спри се, бе. Орта цял ден на работа отиваш и цял ден тук се... Я тихо, ма, я не ми вика като нормална, ма. Коя си ти да ми казваш, ма? Мърша, спри. Спри, че ще направим да ти следва да те ще Ти го си стига вика. Спри това те къде. Няма да спра, бе. Спри, бе, че ще те тръпим. Колко ще те... Я влизай вътре, ма. Купой ти да тебе ти казват да влезеш тук при мене, ма. Ще викам и ще те шамарос. Ай, тихо, ма. Горе се чуват. Чувате, тази Боклук да спре. Не искам да ми викаш тук. Ама тя ходи на работа. Да си ходи на работа, аз сега ходя на работа. Къде ходиш на работа? Ай, тук се печелят, тук. Какво печелиш? Спри вече, че ще се побеснаеш, ще Айде, изгоним, бе. спри се вече. Спри се, че накрая Това ще те ще не се шамаросат. търпи вече, бе. Горе се чуваш, бе, човек. Детето не може легне да спи, он е човек изморен. Аз съм изморен.